Здравейте, аз съм Какаши и това е моят първи клип. Днес съм в Viper MC и ще играя Fast Build. Да отиваме. Fast Build е тук. Добре. Вярвам, че на нея и се играе. Да видим какво има тук. Не знам какво има тук. Да влезаме. Ще изиграя 3 игрички. Вау. Какво правя тук? Така. Сега тя ми е конкуренция. Трябва да победим. Или да се опитам. Защото съм много зле с строенето. Ще вземе. Опа. Тъй. 1, 2. Не, ще да стане по-бързо работата. Тя го направи перфектно, за разлика от мене. И със сигурност съм загубил. Ето. Като си има напреди, че с строенето съм много зле. Съм доволен. Също така, преди аз съм забравил, в този канал няма да се снима само на Майнкрафт. Ще снимам на доста игри. Като една от тях е APV Reloaded. Една много хубава игричка. Приятна е, може да я играем ако искате. Тя си тегли от Steam напълно безплатно. И да, това ще е като цяло. Също и аз нямам сам. С мен ще имам и други хора, които някои от тях също снимат. Тъй. Сега да видим, тук конкуренцията ми е с един повече. Със сигурност съм трети. Опа. Отиде. Да, аз съм най-зле. Ето, само 29%. Ето. Какаши беше елиминиран. Бил. Добре, да видим какво ще строят. Интересно. Кой ли ще победи? Сигурно ще е Ninja BG.
поне според мен. Не знам защо. Но дайте да видим. Еми, май се оказах прав. О, не. Добре, ще изиграем още една игра. Добре, това трябваше ли да става? Какво има тук? Ехей, колко много, 105. Може да видите само колко победи. И колко загуби има. Вау, пак паднах. Добре, ще пробвам тия хора да ги накарам. Да скачат. Добре. Тъй, ако следващите 8 секунди ако влезем, ще е интересно, но май няма стане. Да видим сега какво ще направим. Их, мале, загубен съм. Еми, той е почти готов. Три загуби. Какво да се прави? Може би някой ден ще се научи да строя. И това беше от мен за сега.